архитектура в професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия Васил Левски. През последните 5 години прекарвахме голяма част от времето си в класните стаи, двора, работилниците, салона и на спортното игрище. Винаги сме знаели, че най-старото средно техническо училище в град Варна заслужава ново бъдеще. То е изградено през далечната 1942 година с указ номер 20 на Негово Величество Борис III и през всичките тези години поддържа ниво на обучение и добра материално-техническа база. Като бъдещи представители на строителния бранш, подкрепата на нашите учители по специалните предмети, взехме спонтанното решение да опитаме да променим пространството, което е лице на нашата гимназия, а именно двора. Това се случи още в началото на учебната 2025 година, 2026. От тогава до сега нашата идея претърпя много промени, тръгна в различни посоки, включва се още ученици и учители. Сформираха се 3 екипа, които месеци наред работеха и даваха най-доброто от себе си в името на общата кауза. Да направят пространството около нашата гимназия по-приветливо и удобно за учениците, учителите и гостите на нашата гимназия и съответстващо на съвременните условия. Екип 1 беше ръководен от учителите архитект Жаклен Ангелова, инженер Светослав Симов, инженер Михайла Иванова, инженер Павел Димитров и инженер Серкан Енвер. В него взеха участие следните ученици: Александър, Геркана, Виктор, Моника и Георги от 11 А клас, Марина, Мариела и Виктор от 10 А клас. Екип 2 с преподаватели архитект Даниела Рачкова, архитект Геркана Янева, инженер Пламен Панайотов, инженер Елена Желева и инженер Димитричка Дърганчева с участието на Станислав, Мариан, Симона, Георги и Диана от 11 клас, Каролина, Алина и Антонина от 12 клас. Екип 3 с участието на учителите архитект Лилия Петрова, инженер Бистра Димитрова, инженер Пламен Бонев, инженер Нина Павлова и инженер Александър Байрактаров. С учениците Слава, Моника, Преслава, Мирян от 11 клас, Азрак, Калина, Еда, Константин и Божидар от 10 клас. На 22 декември 2025 година в актовата зала на гимназията трите екипа представиха своите проекти пред учителите и ръководството. След оспорвано обсъждане беше взето решение да се комбинират добрите идеи от трите проекта и да се подготви следващата фаза, която да доразвие темите, да представи творчески потенциал на учениците. След представянето на проектът продължи своето развитие извън училищната общност, като спечели първо място в категорията споделено пространство за млади хора на тематичния финал на състезанието "Аз мога да строя директор". Идеята впечатли журито със своята визия и практическа насоченост, а представителите на строителния бранш заявиха готовност да съдействат за осигуряване на финансиране и бъдеща реализация на проекта. Защото смисълът е в това да продължим традициите, да градим, като стъпим върху историята, да оставим нещо на тези, които ще дойдат след нас. Днес ще ви представим нашия идеен проект концепция "Параметричен свят за дворното пространство на нашето училище". Това е генералният план, в който сме ви показали основните зони, на които сме разпределили двора: изложбен плац, плац за официални събития, вътрешен двор, зелени класни стаи и изнесени класни стаи. Това е идейната разработка на предната част на нашето училище към булевард Сливница. Тук сме разработили комплекс от елементи, които работят заедно и оформят цялостната среда. Настилка с цветен мотив, външни изложбени табла, места за хранене под козирка, подпорна стена с възможност за сядане, алил штампован бетон с пейки и дървена беседка. Допълнително в настилката са интегрирани мемориални плочи за всеки випуск и към пространството са добавени обслужващи елементи като вейтинг машина, зона за велосипеди и козирка. Това е изложбения плац, в който ви представяме в детайл как пространството започва да работи не само функционално, но и като носител на идентичност и атмосфера.
Предвиждаме вертикално озеленяване, което създава по-благоприятен микроклимат, намалява прибиряването през топлите месеци и внася естествена текстура и динамика. Изложбените табла ще бъдат разположени така, че да бъдат лесно достъпни, да оформят визуални акценти и да водят движение в пространството. Там ще бъдат изложени проекти на наши ученици, както и награди от състезания на нашето училище. Мемориалните плочи, вградени в настилката, превръщат движението през пространството в преживяване, добавят слой памет към ежедневната среда и създават физическа връзка с предишните поколения. Преминаваме към STEM центъра. Тук основната ни цел е зоната да бъде бързо разпознаваема като място за технологии и бъдеще. Затова предвиждаме голям 3D надпис STEM върху сградата. Той не е просто декорация, а силен визуален ориентир. Добавяме и подпорна стена, която служи за сядане, за по-голямо удобство. Отворили сме пространството между STEM центъра и подпорната стена, за да осигурим достъп за линейни, пожарни и полицейски коли. Разширяваме и пътеката към страничния вход. За нея сме използвали нова и модерна настилка. Следващата важна точка е плацът за официални събития. Това е представителното сърце на двора. Тук сме разположили сцена с възможност за монтиране на екран върху метална конструкция, която ще се използва и ще се поставя само при тържествени поводи. Проектирали сме и множество беседки и геодезични купули за целогодишно използване. Настилката е създадена чрез слънчев мотив и за мебелите използваме параметричен дизайн, за да имаме единен и модерен визуален стил в целия проект. Преминаваме към вътрешния двор. Това пространство ще изпълнява двойна функция. То ще е зона за почивка, но същевременно е проектирано така, че да не пречи на евакуация при нужда. Настилката съчетава бетон и зелени площи в ритмичен мотив, което прави средата по-човешка и уютна, без да губим функционалността. Засенчващите устройства по южната фасада са проектирани под ъгъл от 53 градуса, така че през летните месеци да правят сянка, а зимата да пропускат слънчевите лъчи. Една от най-ценните идеи са зелените класни стаи. Искаме да изнесем учебния процес навън, за да подобрим концентрацията на учениците. Тук предлагаме два варианта за реализация според бюджета и етапността. Първият е с изцяло естествено озеленяване, като сме предвидели различни размери стаи, в зависимост от това дали ще се използват от групи или от цели класове. Вторият е модулната система с изкуствена трева, която се изгражда бързо и има лесна поддръжка. Този гъвкав подход позволява на проекта да се развива поетапно. Изнесени класни стаи и беседки. Целта е да се създадат полуотворени учебни места, които пазят от климатични влияния, но същевременно запазват връзката с природата. Тези класни стаи са проектирани с ажурни стени, параметрични пана и естествени материали. Покритието позволява ползване при всякакво време, което прави учебната среда по-надежна. Параметричният подход адаптира формата и структурата към функцията и средата. Тези външни стаи са гъвкави и удобни, като се отличава от традиционната представа за обучение. Изнесени класни стаи без покрив. Тук идеята е да се създаде максимално отворено пространство, което запазва пълната връзка с природата. Тези класни стаи са организирани по два основни начина – амфитеатрално и групово разположение. А материалите, които сме предвидили, са камък за устойчивост и дълготрайност, дърво за комфорт и топлина и метал за издръжливост. Комбинацията от тези материали създава баланс между естествено усещане и съвременен характер. Външни класни стаи. За разлика от другите, външните класни стаи не са просто пространства за обучение, а могат да функционират като самостоятелни, модерни учебни единици. Върху покривите предвиждаме соларни панели, които осигуряват ток за техниката, като мултимедията и независимост от основната сграда. Технологията не е добавена в последствие, а е вградена в самия архитектурен проект. Това показва, че проектът не просто създава места, а изгражда модерна и екологична учебна среда.
Основни архитектурни елементи. Основният разработен елемент е модулната пейка, базирана на геометрията на четвъртокръжност. Тази форма позволява модулите да се комбинират и подреждат в различни конфигурации според пространството. Материалите, които сме предвидили, са HBL за устойчивост и съвременен облик, дърво за комфорт и човешко усещане и метал за конструктивна здравина. Чрез комбинирането на тези модули по различен начин ние превръщаме един прост елемент в удобно и богато пространство, което отговаря на всяко изискване. Много се надяваме да ви е харесала нашата идея и да работим съвместно за реализирането на нашия проект. Благодарим ви за вниманието.